Известната българска психоложка Мадлена Алгафари даде силен старт на третия фестивал на здравето във Видин, с който започна програмата за отбелязване на празника на града Димитров ден. Разнообразните теми, изключителните лектори, както и базарът за биопродукти и ръчно изработени аксесуари, привлякоха стотици посетители. При спазване на противоепидемичните мерки и подредба на столовете на повече от метър разстояние, фоайето на зала Филхармония се оказа недостатъчно да побере желаещите да чуят отговора на въпроса «Защо се разболяваме?». Здравейте! Здравейте ли? Здравейте ли, като си казваме непрекъснато здравейте? Защото даже така въпросната книга, която Ваня спомена, започва. Даже май на сайта съм си обсъждала някъде този текст. Като всеки ден си казваме по толкова пъти «Здравей!», а пък в същото време така самоотвержено, усърдно и талантливо се саморазболявам. И резултатно. Защото ако човек вземе справочника на болестите, ще видите колко много от тези, които сме свикнали даже само за чисто физически болести да възприемаме, са поникнали върху почвата на това, което мислим, върху почвата на начина, по който се самопреживяваме, на нашите емоции. И за съжаление, в училище не се преподават това знание. Преподават се много други неща, някои от тях ги забравяме после в живота, някои не са нужни изобщо. Обаче как да сме грамотни за това, какво можем сами да си направим или да не си направим, за съжаление, никой не го преподава. Дори ако трябва да сме честни, медицината, която наричаме конвенционалната медицина, всъщност тя не е конвенционалната, конвенционална би трябвало да бъде народната медицина, защото тя е най-естествената, онази, която хилядолетия никога не е разделяла тялото от душата. Откакто има науки, медицина, по-стара и една по-нова психология, всяка се дърпа в нейната посока чергата, и медиците се занимават с видимото, с тялото, до там, докъдето последния атом е видим под микроскопа. И от тук нататък нищо. А тук психологията се опитва да работи с невидимото. Този тип терапевтичен подход, в рамките на който аз работя, те са много, психотерапиите са много видове и всички тръгват от психоанализата, бабата на всички психотерапии. Но от многото видове, една единствена психотелесната, Дора, която тук е моя колежка и след обед също ще слушате и нея, работим в тази парадигма. Само тя работи с двете страни на човешкостта, и тялото, и душата. И физичното, и метафизичното, и видимото, и невидимото. Защото е твърдо простителско и несериозно да се опитваме само с едната страна на монетата, като работим, да променяме цялото. На откриването на събитието беше и кметът на Видин, доктор Цветан Ценков, който се вдъхнови от лекцията на Мадлен Алгафари и показа, че е посветен в духовните теми на фестивала «Здраве и здраве». С голям интерес изслушах тази лекция. Призовавам ви да четете в интернет новото познание, слушайте го Стойчо Керев. Той влиза още повече в мистиката, защото дълбоко съм убеден, че ще прочетете и вие книгата на Джон Кейхол «Подсъзнанието може всичко». Тя само натвори завесата. Прочетете тази книга. Всичко е написано, има го в интернет. И ще разберете как всичко наистина зависи единствено и само от нас. Ако вие не виждате, че този град е перлата на Дунава, проблема си е ваш. Нищо, че на мен ми викат Цецо перлата вече. Какво се опитвам да ви кажа? Ние живееме в едно от трите духовни места на света. Балканите, Андите и Хималаите. И ние сме носители на гения, ако щете, заряд. Няма да говорим за феромоните, за влиянието, за това, че прегръдката, не случайно благодарността на вас и на моя град към нея, че е тук, е прегръдката. Това е естественото поведение. Не да се мразиме, не да викаме, бе, той е такъв, он е такъв, трябва да погледнем къде живеем.
Как се чувстваме? Аз съм от щастливците, дето сам си го извоювал, обикалям света и виждам в какво прекрасно място живеем. Цялата ни страна е страховна. Наскоро беше посланика на Израел. Може би преди месец тук и се забави с половин час. И аз му викам, ваше превъзходителство, времето тече. Той казва, не можех да се нарадвам на гледката по Петрохан. И въобще Северна България. Та, приятели, приятен ден на всички. Вярвайте, че живота е хубав. Бъдете позитивни и както пише Библията, обичайте се помежду си. Това е третото нещо, за което тя спомена, но това е първото по призвание от Бога. Така че обичайте се помежду си, не се мързете. И не търсете причината в някой друг. Вашата съдба, вашето здраве е във вашите ръце и тук, под съзнанието. Благодаря ви. Аз се казвам, че... 4 от лекциите бяха съчетания от духовни знания за здравето и съответни дихателни упражнения и медитации. Един от основателите на фестивала Здраве и здраве, Живко Стоилов от Пловдив, обясни важността на правилното дишане и връзката му със здравето и показа упражнения по системата на учителя Петър Дънов. И учителя казва, че едно от нещата, които са загубени в днешната наука за дишането, защото има и на Запад такива, и в Египет, навсякъде, в Китай се практикува дихателна техника, нали? Той казва, това, което е загубено, е любовта. Той казва, не може да възприемете всички блага във въздуха, енергии и всички останали по-финни блага, ако не обичате въздуха. Това важи и за храненето. Ние ден хвърляме вътре томаха парчета, обаче капка благодарност няма и съзнание за това, на кой е направил, кой е донесъл и така нататък. Така че това пак е едно древно знание. Например, има дихателни упражнения в йога, които започват с молитва към праната. Има в един момент от историята, те са считали праната, енергията за Бог, за най-най, всичко най, най-висшото, най-великото нещо. От такава степен. Се отнасяли като към живо същество. Така че и този елемент е много важен. Не по-малко интересни и привлекателни за слушателите бяха и лекциите на Валентин Колчев Миро, на Николай Конакчиев, на Стела Христова, Сачи Сундари, която говори за йога на храненето. Николина Огненска пък предложи гледната точка на източната медицина за профилактика на здравето. Ентусиазирана група от 4 млади момичета представиха за пръв път във Видин китайската медитативна практика Фалун Дафа. Мила, сеньор! 称如来冠顶双手合十. На много високо професионално ниво беше и участието на нашата съгражданка Дора Прангаджийска с болезнената тема за родителското възпитание и понякога разболяващата майчина любов. Ние сме като една тръба, през която протича енергия и ако има запушване някъде вследствие на контракцията на този сегмент, той след това започва да боледува. И ако примерно в кабинета, да речем, пак казах с възрастни хора, той е един човек, който да речем има астигматизъм или има кривогледство, или има някаква симптоматика, това веднага е една индикация, че е възможно, без да е категорично, разбира се, че е възможно този човек да е живял някаква ранна травма през първите 4 месеца. В периода от 4 месеца до една годинка детето продължава да е в тази психична слякост, но постепенно започва да настъпва този момент на отделяне. В този период детето се учи на основен модел, наречен слабост или подчинение, го наричана в психотерапията. Това е да се науча да бъде в абсолютната безпомощност. Много хора, когато работи сега, само при чуването на думата безпомощност реагират. И казват, дори не мога да я чувам тая дума, толкова ми е неприятно. Това отново индикира вероятно проблем в първата годинка, когато детето е плакало, мама не е се отзовавала по един или друг начин и детето, то не разбира, отново казвам, защото няма мозъчна кора, но преживява в себе си, че слабостта е нещо ужасно, нещо, което никога не трябва да си позволява, защото когато си е позволявал, родителят не е бил там, не е откликвал.
края на изпълнения с емоции ден на площада се изви българско хоро. Танцори от ансамбъла на читалище Цвят с ръководител Димитър Карчев научиха желаещите да играят ръченица и косовско хоро. Два концерта също бяха част от богатата програма на фестивала. Началото даде концертът от класическа музика и музика на учителя с Йоана Стратева цигулка и Виделин Джеджев цигулка и Ивелина Иванчева пиано. А финалът поставиха медитативните лечебни импровизации на Михаела Стойкова и група Гаяни. Отзивите. Аз за първи път присъствам. Знам, че го има, но така се случват нещата, че не мога да дойда, когато се случва. И сега успях да дойда, съм много щастлива, че това нещо го има, че мога да видя моите приятели, всеки да намери това нещо, което е за него, да се чувства добре, да му е интересно. И самата атмосфера беше много приятна. Изключително съм доволна. Радвам се, че въобще се организира такъв тип инициатива във Видин. Това, което ме посрещна най-напред пред сградата на симфониетата, бяха видински творци, производители. Изключително приятно впечатление ми направи. Гостите бяха доста добре подбрани, както от Видин, така и хора с национална значимост, като психолозите Мадлена Алгафари, Дора Прангаджийска. Изключително ми беше приятно да ги слушам. Другото нещо, което ми хареса, беше, не просто само седим и слушаме, имаме възможност да се разходим, да изберем нещо, а в същото време пък да потанцуваме, защото имаше и танци, имаше и упражнения, имаше и медитация дори. Изключително много добре подбрано за нашия малък скромен град. Здравей, здраве е едно прекрасно събитие, което вече мисля, че за трети път се провежда във Видин и сме изключително поласкани от възможността да се срещнем с хора, които предлагат възможности за алтернативно лечение, алтернативно отношение към природата, към човека и взаимоотношенията с останалите хора. Имаше много семинари, имаше много хубави лекции, както и практики, които бяха посрещнати с голям ентусиазъм, както и мене много ме привлече конкретно възможността да се докосна до индийската култура. Ако искате да научите повече за събитието, можете да посетите Facebook страницата на фестивала Здравей, здраве, Видин!